Obiţam te, obiţam te, obiţam te, obiţam te. Mangama tu, mangama tu, mangama tu, mangama tu. Special, no. Este meu patrão,
И за младото семейство да продължава пара безде. Айде те ваме ги урус. Аутър. Айде за младото семейство специално за принца Сен. И пристига 10 точки да продължава и за принцеса Наска специално. Яко на музаке си да се никне. Айде сватовете. Еда нека музаке си. Айде сватовете. Дай наши жеча му тресе специално. Thank you.
tanti colleghi. Ma ci vorrei anche spezzato. Il sassfatto che te la conosciamo.
Thank you.
Tu sem nije tu. A ne, a star se napravo ne pravo. Ajde, žal. A, to ruči. Lekčko, lekčko. A sebe biti dobro, ajmo od muske. A git me jo. A sebe brati, ajmo. Je šišu. Tok ver me jo. Ajde. Ajmo, kaj ste ne, davaj, pa ste. Ajde, na zdravi. Ajde. Ajde, kjer sam terva se, tebe od ja terva se stakle. Ej, va. Ajde, kjo. Ja, moš. Vazite! Vazite! Директор се казва Аска рабията кафе Бала за бизнес Дело за тях Западни фирми Бомбирато там Има си сметки В Швейцария Паратоли От Бавария Хем си я у мен Пак е кора Нека е само жив и здрав Господин директоре Парите За нас ти оправим Нощите
Нашият директор се казва Аскарабия кафе. Хем елегантен и с много финес, в Монако постоянен адрес и с материала е много напред. Синьото пие без никакъв ред. Хем си умен, пък и корав, нека е само жив и здрав. Господин директоре, ако съм на краве, на тренове, аз си идеален. Господин директоре, това мира, що най-що си доларе, да се посортира. Всеки мой ред, спрях да общувам с други заради теб. Сам нямам вече стамина, как да стана, че е ранина. Питаш как сбъргахме, сбъргах аз, ти не си сбъргах, лъжите си писна ме. Можеше, може би да ти разкажа, но вече аз съм за фистини. Няма на тегал на бетерафона, ти да дойда, нямам кураж. Ти си ми гора и Мадона, но му димеца е честно, както мираш. Като мираш. Ами, при нея тя не взима ли чантата? Питай да видим. Здрави да съм, абе, бъде, че тъм. Най-важно. Не, че е хубаво чантата. Снимката ти всяка вечер гледа, щоб остана сам. Снимката ти всяка вечер гледа, щоб остана сам. И се питам, ах, къде си мила моя, той сега те пуска в този късен час. Той сега целува те и кой те гади, кой на моето място легна до те. Тежко ми е без тобе душата, все за тебе плаца. Тежко ми е, тежко на душата, все за тебе плаца. Опринци! И се питам, ах, къде си мила моя, кой сега те пуска в този късен час? Кой сега целува те и кой те гради? Кой на моето място легнал е до те?
сълзна марка. Ходи на ръката от 80. Скупа съм по-рада, тука не нареш. Никога ма да ми давай сменя. Хиляди си на веки ме падай. И на всеки вече ме не разнеш. Очи ще ти вика, ако искаш. Те няма ги, те ме нямаш ти. Само ставаш мен. Жени и за мъже ще има. Чакай, че те сега ще докарат и другата лунканка. Ще ги мешим. Да, да не бързат, защото ще докарват сега и другата лунканка. Да, да, да. Да, да не... Да не. А те, вижте сега, Вадио. Те, ако искат да слагат там по 5-6 и от они по 5-6 като слагаме. Да слагат от те по 5-6 на чалия и от другите по 5-6 ще слагаме. От те сега кадем при вас. Да слагат на чалия по 6. Hi guys, do
since the galaxy grew. And the snake souls is with the boys of God's culture. Let's go, boys! Senin araban çok güzel görüyoruz. Mercedes, Mercedes. Senin ikaçkan çok şukar biliyoruz. Mercedes, Mercedes. Canını savurdu savo, oleyisi. Mercedes, Mercedes. Kilabın asarı, akaya gili. Mercedes, Mercedes. Babana kıskanıyor var seni. Sensin gazdaların gazdası. Navozi ne ya marka auto. Mercedes, Mercedes. Ooo, çan çan. Oynasana, oynasana çan çan. Ooo, çan çan. Killa kana, killa kana çan çan. Ooo, çan çan. Ne kadar ki koyu fasa. Oo, çan çan. Çan benim ki koyu fasa. Mercedes, Mercedes. Senin araban çok güzel görüyoruz. Mercedes, Mercedes. Senin ikaçkan çok şukar biliyoruz. Mercedes, Mercedes. Canını savurdu savo, oleyisi. Mercedes, Mercedes. Gila bina serre, akaya gili. Mercedes, Mercedes. Babana kıskanıyor var seni. Sensin gazdaların gazdası. Navozi ne ya marka auto. Mercedes, Mercedes. Ooo, çan çan. Oynasana, oynasana çan çan. Çan çan çan. Killa kana, killa kana, çan çan. Ooo, çan çan. Ne kadar ki koy ikvasa. Ooo, çan çan. Çan benim ki koy ikvasa. Mercedes, Mercedes. Haydi galaksi.
Paşa. Yes. Hadi sonu şensin de nasıl güzel o. Yaşa. Thank you.
Jedna osoba ko se ne su malo specijalni pozdravi. Ajde! Za dvije se vide i za svički rosti. Dobro, pomokaj! Yeah.
svejaki. Ajde, sutra. Čiska žaj, od kondičaj, e daj ja ti da ne skimuš u žižaj. Pazar čiska žaj, od kondičaj, e daj ja ti da ne skimuš u žižaj. Sam vi, sad je kuka barbi, šušina bari bori. Do, vidi, ko samo
Corona.
Blagoslovljenje prolažavame svičko sima, gospodi. Yeah.
Çatlar çatlar, herkesi çatlar. Düşmanlarla birer birer.
pomagaj mi patla. Sarkam tablo bana, sen pizza açma, sarbişi.
Baća, ajde. Janko! Thank you.
za Smail, Valerijana orkestra. Продължаваме пожелание на българката крал и кралица за най-нато скъпо братче. За Смаил много специални поздрави. Айде, Германия! Айде, колеги, си! Не те кюсен, късъм свън, ари, ари, моя лучова, ще мъча чуй, късъм свън, ари, ари, моя лучова, това са на какво? Само, само! Колега, кес! Herkes şimdi sırf masaya ara, ortada kimse olmasa servir olacak yemekler. Yemekler servir oldu mu, isterseniz oynayın, fırlayın, kimse aç kalkmasın. Yemek içmek çok var. Ya alın kişini bak. Şaşırmayın beni, bırakın beni artık. Nereye çakam avro kuruluşam ve... За всички гости, за младоженците, за най-готините сътвари. Айде програма от оркестъра. Янко Боведари, диджей Янко Боведари. Нещо по ваше желание. Абе, как че ни е на там, бе? Thank you.